Днес говорим за едно момче, един младеж, който никога не е имал приятелка. Но късметът му се променя коренно и той успява да има не една, а две приятелки. Сега е изправен пред дилема и казва: ако се опитам да държа по един подарък във всяка ръка, може да изгубя едно от момичетата. Запознаваме се с Папо, героя на нашата история, който мечтае да впечатли Рамона, най-красивото и енергично момиче в училището. Рамона беше толкова привлекателна, че всяко момче твърдеше, че е нейният приятел. Но Папо, срамежлив и без смелост да я заговори, оставаше само с мечтите си. Един ден Папо решава да направи голямата крачка и да говори с нея. Развълнуван, той започва да танцува по странен начин пред нея. Рамона го поглежда и си мисли, че е малко странен, но решава да влезе в играта и започва да танцува заедно с него. Радостта на Папо обаче е кратка. Той забелязва, че близката тоалетна е много мръсна и засрамен решава да не я използва, страхувайки се, че Рамона може да си помисли, че той е отговорен за мръсотията. В същото време Рамона се насочва към тоалетната. В паника Папо я спира, страхувайки се, че тя ще го обвини. Скоро друго момче влиза в тоалетната, вижда мръсотията и започва да вика пред всички. Всички се смеят на ситуацията, а Рамона предполага, че Папо е виновен. Унижен и разстроен, Папо вижда как Рамона си тръгва, оставяйки го разочарован. На следващата вечер Папо отива на парти, където по случайност присъства и Рамона. Приятелите му го подкачат, казвайки му да й признае любовта си. В същото време Рамона, подтикната от приятелките си, се обзалага, че до края на вечерта ще има незабравим момент с Папо. Рамона се приближава до Папо, танцува с него и накрая го привлича в по-тиха стая. Тя го дразни, казвайки, че знае, че отдавна има чувства към нея. Опитвайки се да го предизвика да флиртува или да направи ход, атмосферата става напрегната. Но Папо я изненадва, отказвайки да играе играта. Той казва: искам просто да прекарам качествено време с теб. Не съм като другите момчета, които се интересуват само от повърхностни клюки. Изненадана и раздразнена от неочаквания му отговор, Рамона си тръгва ядосана. Няколко дни по-късно Рамона започва да се среща с Силвий, един от приятелите на Папо. Знаейки, че това ще направи Папо ревнив, Рамона демонстрира новата си връзка. Папо, неспособен да се сдържи, се изправя срещу Силвий и му казва, че Рамона не е подходящото момиче за него и че може би се среща с него само от отмъщение. Силвий игнорира предупрежденията и му казва: ако съм хубав, защо да не ме харесва? За да докаже гледната си точка, Силвий извиква Рамона и я целува точно пред Папо. Възползвайки се от момента, Рамона показва истинското си лице, казвайки на Силвий, че Папо я е притеснявал със съобщения всяка вечер, карайки я да се чувства неудобно. Разгневен, Силвий удря Папо, оставяйки го унизен. Папо, депресиран, решава да замине на почивка и се настанява в хотел. На рецепцията забелязва красиво момиче на име Ана. Очарован от нея, Папо пита един сервитьор за нея. Сервитьорът го предупреждава да не се доближава до Ана, като му казва, че тя е проблемно момиче. Игнорирайки предупреждението, Папо я заговаря и й казва: ти си невероятно красива, много те харесвам. В началото Ана изглежда безразлична, но думите му я карат да се засмее. Заинтригувана от искреността му, тя започва да говори с него и разговорът им продължава до късно през нощта. По-късно Папо и Ана отиват на плажа. По време на разходките Папо й разказва за сервитьора и за нещата, които е казал за нея. Ана обяснява: веднъж ми предложи брак, но аз го отказах. Затова разпространява странни слухове за мен. Докато споделят истории за семействата си, Ана признава: имам приятел, но ми харесва да прекарвам време с теб. Ти си различен. Бих искала да се виждаме по-често. Шеговито добавя: дори бих искала да те целуна, но само ако танцуваш за мен. Окуражен от закачките й, Папо започва да танцува, предизвиквайки смеха на Ана. Моментът, изпълнен с добро настроение, създава връзка между тях. По-късно майката на Папо идва да го вземе от хотела, защото имали планове за този ден. Развълнуван, Папо се надява да запознае Ана с нея, но когато пристигат на рецепцията, Ана я няма. Притеснен, Папо я търси и накрая я намира навън, разстроена. Ана му разкрива, че някой е съобщил, че той е напуснал стаята и пари предишната нощ. Заради този инцидент тя е загубила работата си и вече не може да остане в хотела. Папо със съкрушено сърце се опитва да я убеди да остане, но Ана нежно го спира, казвайки: Папо, беше хубаво, но нека не усложняваме нещата. С разбито сърце Папо отново се опитва да убеди Ана да остане, но тя го спира. С тези думи те си взимат с Богом и поемат по различни пътища, оставяйки Папо с сладко-горчиви спомени за кратката им връзка. Папо е много унил, когато изведнъж получава съобщение от Рамона,
която го кани да се срещнат. Любопитен, той отива да я види и веднага забелязва синина на лицето й. Загрижен, я пита какво се е случило и как е била ударена. Рамона му обяснява, че тя и Силвий са имали скандал. Също така му казва, че знае за кратката му връзка с Ана. Въпреки това Рамона не вярва, че е било нещо сериозно и го подиграва, казвайки: «Ти да имаш приятелка. Моля те, къде би могъл да намериш една?» Раздразнен от подигравките й, Папо отвръща: «Можеш да ми се смееш сега, но ако искам, мога да имам много възможности». Фрустриран, той става, за да си тръгне, но Рамона се опитва да го спре, осъзнавайки, че може би е прекалила. Все пак, наранен от думите й, Папо игнорира опитите й и си тръгва, оставяйки Рамона сама. В следващата сцена Папо изпитва силна тъга и копнеж по Ана. Майка му забелязва това и му предлага да поговори с нея. Папо обаче не знае как да се свърже с нея. Майка му го пита как е взел номера и. След няколко мига размисъл, Папо решава да се обади на Ана. Развълнуван, и казва, че идва в нейния град и че би искал да се видят. За негово облегчение Ана приема. Двамата уговарят да се срещнат в клуб, където отново се виждат и прекарват прекрасни моменти. Танцуват с радост, а химията между тях е очевидна. С напредването на вечерта двамата се промъкват в тоалетната на клуба, където започват да флиртуват по-открито. Въпреки това нещата вземат неочакван обрат, когато влиза охранител и забелязва какво правят. Хваща ги и извежда Папо навън. Охранителят го нахоква, изричайки няколко груби думи. След инцидента Ана и Папо водят сериозен разговор. Папо, чувствайки се уязвим, казва на Ана: «Трябва да кажеш на приятеля си за връзката ни. Не можеш да криеш това». Ана отговаря: «Приятелят ми има пари и не мога да го оставя. Ние нямаме бъдеще заедно». Папо, наранен от думите й, се чувства съсипан. Осъзнавайки истината, той си тръгва от дома на Ана, чувствайки се изгубен. На следващия ден Папо отива на училище заедно с един приятел. Когато пристигат, всички момичета започват да шушукат и да ги гледат. Клюката е насочена както към Папо, така и към приятелите му, които нямат приятелки. Този слух тръгва след като Рамона отхвърля Папо и от отмъщение разпространява из цялото училище, че Папо не може да си намери приятелка. Папо, дълбоко засрамен, се опитва да убеди всички, че това не е вярно. Той настоява, че има приятелка, но никой не му вярва. Чувствайки се отчаян, Папо решава да докаже обратното и моли приятелката си Карла да му помогне. Папо говори с Карла за ситуацията и за да докажат нещо, решават да отидат заедно на училище. Когато Папо и Карла вървят по коридорите, Папо усеща, че носи тежестта на света на раменете си, като мечка, която влачи товар през гората. На следващия ден приятелят на Папо му казва: «Не мога повече да бъда с теб. Всички момичета започнаха да ме избягват само защото ме виждат с теб». Ядосан, Папо решава да си отмъсти на Рамона. Той планира да промени образа си и да я накара да съжалява. Папо напълно преобразява външния си вид, обличайки се като истински герой, за да впечатли. С ново самочувствие той отива на училище. Щом момичетата го виждат, са привлечени от него, видимо впечатлени от промяната му. Рамона също забелязва трансформацията и се приближава до него. Папо с новооткрита увереност и казва: «Още го имам». Рамона е изненадана от промяната. На следващия ден Папо планира да си отмъсти на Силвий с помощта на Карла. Той изпраща на Карла писмо, преструвайки се, че е от Силвий. В писмото пише: «Карла, обичам те толкова много. Искаш ли да бъдеш моя приятелка?» Карла, развълнувана да получи писмото, вярва, че е от Силвий и с радост го приема, казвайки: «Да, скъпи, и аз те обичам и искам да имам връзка с теб». Когато Силвий чува това, той се подиграва на Карла, питайки: «Кой би искал някой като теб? Един хипопотам като теб не заслужава да бъде обичан». Разгневена от думите му, Карла не се предава и му отвръща с остра реплика, като го излага. Цялата къща се смее на Силвий, унижавайки го още повече. Междувременно Папо се подготвя за среща с Рамона. Същата вечер, когато Рамона се среща с него, Папо я отвежда на върха на един фар. Там Папо се изповядва пред Рамона, след което предлага да отидат у нея, за да прекарат малко време заедно, насаме. Когато пристигат, Папо й казва: «Не съм като другите момчета, които искат само едно. Аз искам нещо истинско с теб». Рамона, засегната от това твърдение, се опитва да скрие раздразнението си. С времето връзката между Папо и Рамона започва да разцъфва и двамата прекарват много време заедно. Все пак, един ден Папо получава съобщение от Ана. Папо се чувства малко нервен, но казва на Рамона, че има нещо за уреждане. Той тръгва да се срещне с Ана. Когато се виждат, веднага се създава връзка и двамата прекарват известно време заедно.
Папо води Ана от тях, където се разбират добре, а майка му се чувства близка с Ана. Въпреки това, докато са заедно, Папо получава обаждане от Рамона, която е ядосана. Тя е бясна, защото Папо не е говорил с нея след последния им разговор. Папо се опитва да й обясни, че е бил зает, но Рамона настоява да се видят същата вечер. Чувствайки се притиснат между два свята, Папо й казва, че не могат да се видят тази вечер, защото е с братовчетка. Рамона не е доволна от този отговор и настоява, казвайки, че са във връзка и че той не може да я игнорира. Объркан от исканията на Рамона и от чувствата си към Ана, Папо започва да се пита с кого трябва да бъде. Нерешителен, той отива при майка си за съвет, но тя не му дава ясен отговор, оставяйки го още по-объркан. След дълги размисли, Папо решава да се раздели с Рамона и да бъде с Ана. Той осъзнава, че чувствата му към Ана са по-силни и избира да се откаже от Рамона. Една вечер, докато Рамона му изпраща съобщения, Папо е с Ана у нея. Разочарована и пияна, Рамона идва пред къщата на Папо, крещейки и плачейки. Папо излиза да я посрещне и спокойно й обяснява. Да, обичах те, но с теб никога не съм се чувствал желан. Рамона със съкрушено сърце го умолява да не я оставя. Години по-късно виждаме, че Папо се е превърнал в красив и успешен мъж. Той е написал книга, която го е направила известен и богат. Връзката му с Ана върви добре и всичко изглежда перфектно. Един ден, докато Папо е в клуб, той неочаквано се среща с Рамона. Рамона се приближава до него и въпреки привлекателния си външен вид, Папо усеща вълна от дискомфорт. Все пак той успява да запази спокойствие и да контролира емоциите си. Рамона, вече сгодена, му разказва за живота си. Казва, че е сгодена и че годеникът й е много богат, опитвайки се да се сближи с него. Папо остава безразличен и когато тя се опитва да флиртува, я игнорира и напуска клуба. Рамона обаче го настига навън и му предлага да го закара до вкъщи. Остави ме аз да те закарам, му казва тя, а Папо с колебание приема и се качва в колата й. По пътя Рамона говори за годеника си, казвайки, че се отнася добре с нея, но не винаги може да я удовлетворява така, както и се е искало преди. Междувременно Папо започва да изпраща съобщения на Рамона. Думите на Рамона засягат дълбоко Папо, карайки го да се чувства виновен за начина, по който са приключили нещата между тях. Виждайки емоционалната реакция на Рамона, Папо започва да усеща тежестта на думите и започва да я провокира, почти сякаш се наслаждава на ситуацията. Когато Папо се прибира от дома, той е разочарован да открие, че Ана не е там. Точно тогава получава съобщение от Рамона, която му казва, че е развалила годежа си и че връзката им е означавала нещо за нея. Това съобщение удря силно Папо и той съжалява за начина, по който са се развили нещата. Той чува глас. Сцената се променя, а Папо е потънал в мисли, чудейки се дали трябва да говори с Рамона. Обзет е от противоречиви емоции. В този момент един приятел се приближава, за да му даде съвет. Но този път Папо не позволява на емоциите си да го завладеят.